Здравейте, аз се казвам Гради и съм пристрастен към стопанския факултет. Шегата на страна, може да не съм пристрастен, но със сигурност съм възпитаник на стопанския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Имам удоволствието тази вечер да съм гост на ежегодния бал на възпитаниците на стопанския факултет и отново да се срещна с мои интересни колеги. Иначе аз съм завършил специалност икономика и в момента работя в Британския съвет в България. Ако се чудите защо някои хора са ето такива оранжеви листчета, това не е картонче от някоя институция. Това е всъщност една от игрите, която всяка година се провежда. Всеки е изтеглил едно листче с качество, в случая моето е предприемчивост, има креативност и най-различни други. И задачата е да открием кой друг има същото листче и тези, които успеят да се съберат 4 с едно и също, всъщност може да спечелят награда. Но идеята, разбира се, не е наградата, идеята е да се опознаем и да се срещнем интересни възпитаници на стопанския факултет от най-различни области на живота. Случайна среща на улицата с бивши студенти, които тогава бяха членове на управителния съвет. Отидохме на обяд, след седмица отидохме на бира. Те казаха: ти така и така си в тази сфера, образование, социални дейности, предприемачество, фондо набираш. Защо не вземеш да се захванеш с нашето сдружение на възпитаниците? И така се случи. И го мислихме, мина може би 6 месеца, 8 месеца и в един момент озряха нещата. И така се случи. Контактите, с които разполагаме в офиса на сдружението, са над 1000 в момента. И по данни на деканата всъщност имаме близо 5000 възпитаници на факултета, така че бих казала, че имаме добър процент хора, които вече членуват при нас и добър потенциал да се разрастваме все още. Книгата на завършилите се роди, когато един от нашите колеги се върна от много престижен западен университет и там беше видял подобна инициатива. При тях книжката беше с около 30 000 човека от цял свят, при нас с 1000 човека от България. Но това е един много добър начин да следим активно къде са нашите хора, какво работят, на какви позиции са. Тя се осъвременява всяка година. Всяка година има и кампания за набиране на нови данни и осъвременяване. И реално за много хора това е един начин да следят кой къде е, какво прави, а също за някои организации пък е и начин за правене на бизнес. Всъщност, по отношение на контактите ми трябва да кажа, че едни от най-близките ми приятели и в служебно, и в лично отношение са хората, с които съм учила заедно в студентските ми години. А в бизнес средите, в момента, в който се разбере или се видим, може би по някой път се забравяме, защото все пак са доста хора, че сме завършили стопанския факултет, някакси се промени отношението и вратите се отварят. Това е много важно, защото в днешния бизнес свят хората са доста по-резервирани, особено сега и в времената на криза. Но като се каже стопански факултет, това отваря доста врати. И всъщност това е едно от най-големите предимства. И на алумни клуба, че всъщност създава общество от хора с сходна история, съответно сходни ценности. Някак си сме си близки по душа. Да, това е една прекрасна организация, която почти е уникална в България с това, че тя се е самоинициирала, самоиздържа се, самоорганизира се. Обикновено в западните страни това е нещо, което става с много активна подкрепа на самия университет. При нас не имаме тая подкрепа, но основните инициативи си ги създаваме ние. И всяка година, когато се виждам с колегите, това е просто един хубав празник, където се вижда с много хора, които в годините сте си били приятели заедно или пък с нови хора се запознаваш. Това е много хубава инициатива. Всъщност аз се присъединих към сдружението преди 3 години. Не съм била член от началото. 2004 година то е основано. Идеолога му е Цецо Лъжански с една шепа хора. Но в момента, в който се включих, аз се почувствах много съпричастна и така да се каже, се хвърлих в боя, да помагам за инициативите, да споделям идеалите и визите за развитието. Сдружението всъщност се развива в посока
най-вече на работа и съпричастност по отношение на подпомагане на професионалната реализация и подготовка на младите хора, които завършват в момента стопански факултет. Сдружението на завършилите има доста богат календар и дейностите са насочени в няколко посоки. Първата посока това е поддържане на контакт между завършилите. Това са първо бала, който правим всяка година. Това е книгата на завършилите. Също така правим понякога по-регулярно, понякога по-нерегулярно срещи на CEO-та, така ги наричаме CEO Lunch, нали, където се събират хора на ниво висш управленски персонал. Обикновено в някой ресторант обсъждаме различни теми, различни дори казуси, бизнес казуси, ако някой от нас има такъв въпрос за решаване. Също така от време на време се събираме просто по едно питие някъде в някое заведение. Това е първата част от инициативите. Втората инициатива свързани с подпомагане на факултета. Там имаме доста инициативи, като по-отличаващи са кариера за пример, която е голяма инициатива и където ние взимаме наши завършили, които в рамките на няколко месеца обясняват на групи студенти какво представляват различни професии. Това става със спонсорство на водещи фирми в съответния бранш, в съответния сектор, примерно банки, бързооборотни стоки, реклама и така нататък. И след това пък тези фирми, от тези студенти, които са проявили интерес в съответната област, си избират стажанти или си назначават направо хора. Това е голяма съществена инициатива. В момента работим много за кариерното ориентиране, професионалното ориентиране на студентите, които са в момента в факултета. Правим няколко инициативи, като идеята е основно да съберем възпитаник с настоящ студент, така че те да са си взаимно полезни, особено насочено към младия човек за неговата кариера. Другата насока, в която работим, са обучения за възпитаниците. Те са кратковременни, но знаете, една от стратегическите насоки, в които работи Европейския съюз, е учене през целия живот, така че ние подпомагаме именно това професионалистите да останат на високо ниво през целия си професионален път, като правим такива курсове с български преподаватели и с лектори от чужбина, от водещи университети. И третото направление бих казала, че така най-социалното, най-фън, така приятната част на работата, именно затвърждаване на познанствата, скрепяване на приятелството между нашите членове. Завършилите са някъде над 4000 човека. Ние в Сдружението на завършилите активно следим около 1000 човека, които си подават контактите, знаем къде са, какво правят. И на нашите събития се събират до 200 човека. И това са хора, които са много активни в бизнес света. Те управляват цели фирми, организации, банки и реално сме една общност. Познаваме се добре, работим добре. Тези годишни балове, които организира Алумни клуба, показват едно такова мини общество, но много мощно от друга страна. Разбира се, винаги може още. Това, че факултета има толкова малко завършващи на година, означава, че можем още да поработим по разширяването на нашето влияние. Така че е много хубаво човек да види тази първоначално малка общност, която е съхранила като дух, като избрани хора, които се различават от всички други икономисти в България, които държат на себе си. И мисля, че Алумни клуба в това отношение много допринася за запазване на този дух през всички тези години.